е това с учебния моторен мацк по телосложението и се познава, а то най-вероятно е инструктора отзад с мотора. Кара мацката, бе. Учебен. Тук гледайте, на всеки стълб има камера. Какво толкова гледат? На всеки стълб. Издаватка като моят свят. Гледайте каква композиция. Влекач, полуремарке и ремарке отзад. Много ги карат в Холандия тия. И в Швеция, да, навсякъде вече. И в Германия. Отдавна не съм правил толкова дълъг курс. Точно 500 км ми е до там. 504 даже ми го даваше от Мазвлахте. 504 км долу до Цвайбрюген, Брюкен. Та фабриката на Джон Дир тракторите, снимали сме там. За превишена скорост, ограничение 100 км в час. Така. Ай, ландата. Прибираме телефона. Не фащаме с две ръце кормилото, че тоя контейнер е тежък. Отде в предишния тунел дигнах 110 надолу. Ама тук няма как да стане, защото... Но... Там беше... Само десната лента беше заета. И... Няма GPS сигнал. Мислях да свала на 11-та скорост, викам, няма смисъл, а зад мен е настигнала на Скания. Тя явно е с по-лек контейнер, защото ме е настигнала в Баира. Тя верно е Скания, да е, може да е 700 коня. Е, плътно е зад мен. След 1 км продължете наляво. Е, сега ще ме изпревари, тя е по-бърза. Тя не върви с 90 като мене.
кружете наляво. Продължавам, а то с канята ми съди тук отляво. Аз трябва влеза в средна лента са и за целта пускам гъста. След 800 метра продължете наляво. Добре, бе, тия с леките коли шо ме карат, бе, бати. Това да си с лека кола и да... Имат 100, айде, леките коли имат 100. Те карат с 90, като камионите. А камионите по принцип трябва да карат 80 тук в Холандия. Ама тук в Ротърдам никой не кара с 80. Тук е най-разпасания град в Холандия. Ще го изненадам ли? Ето с канята си напъл в най-лева лента. А тук все пак е опасно това да се прави в Холандия. Не саже му играе шофьора на тоя със шасито. Позна дезния мигач и пред него се наби на един метър. Така, в момента е 2:30. Дали ще ми стигна времето да стигна Лиеж? Има два варианта. Разликата е 3 км. Един е през Лиеж, другия е през Брюксел. Брюксел на Мур, там Люксембург и Саарбрюкен. Това Цвайбрюкен е до Саарбрюкен. Гледах го в навигацията. Пътя е един и същ, обаче аз съм сигурен, че по това време сега през Брюксел ще е някакво мазало, много бавно ще се минава. Но пък е малко по-равен пътя, няма такива баили. Иначе от Лиеж до Люксембург е така, нагоре-надолу, нагоре-надолу.
с това надолу се справяме успешно. Обаче, когато трябва да катериме баир, 11-литровия мотор без никакъв въртящ момент почва да издъхва. С БМВ-то нарочно ли мина така пред мен толкова близо да ми каже, че в тази лента няма място? Ей, толкова е, сега се включи тук. Вижте, сега, то е доста по-бърз от нас. Само като даде газ тук и като влезна в тази лента, ми стана ясно, че не е с 90 като нас. Холандския влекача, ремаркето е полско. То е някакво едноосно такова завозане на мебели. Добре, не мога го изпреваря тоя са. Пригответе се да продължите наляво след 3 км. Приготвям се, ама трябва да влезе в десната лента, защото зад нас много коли се насъбраха. А тук са тази лента свършва. Зад мен е кара един бус с ремарке. И сумати и такова, да. Чай, влизам от то, сега той ще се разсърди малко то зад мен, ама... Продължавам в правилната лента стоя. Продължете наляво. Продължете наляво.
8,9 км. В обратна посока е до тук е мазълт. Нататък напред вече Качамак, тук е бузица, така разлива още. Абе, тия на хич не са лоши. Бръмбазъците даже къв спойлер са му сложили отзад. Той се откачи от вибрациите. Той е някакъв такъв ептен автермаркет. Това гледам как вибрира. Този цвят много симпатичен е тук на Реното, къде мина. А оня ден даже го снимах в някои от клиповете. Не мога да сетя каква кола беше. Пак тоя нюанс. Обаче все едно свети самата боя. Много интересно. За първ път виждам такова нещо. Все едно е жива боята. И излучва светлина. Но този цвят... Е, влезе на тук.
Verkverkehr. Абсолютно като на немски. Те... То холандски език... Километър, продължете наляво. Много общ с... В смисъл... Има от немски думи, от... На английски има... В общи линии много грозни езици. И... Белгийския и холандския, те са почти еднакви. Волце фламандски, обаче имат разлик. Белгийския и холандския не са еднакви езици. Но си се разбират, както нали, македонците говорят български, малко преиначавено. Същата работа и тук. Нарочно минах в тази лента, защото един с една лека кола тръгна да ме изпреварва. Си лъгала та камера не е за нас. Добре, бе, гледай какво Ауди караш, бе! Гледай какво Ауди караш, бе! Преизчисляване на маршрута. Карайте 31 Са дал десен мигачка, че ли някой ще го види отзад. Ай, бандът. Ай, че... Ай,